Името на изложбата е Райско блато. Кураторка на изложбата е Мартина Йорданова. Изложбата всъщност стартира с една покана от директорката на Националната галерия Яра Бубнова да направя изложба в зала 19 на квадрат 500, която е една много особена зала, много особено пространство, заради това, че там се помещава една антична гробница. Тази гробница създава едно усещане, което в началото, може би първоначално, започва да носи усещане, нали, и въпроси, задаващи за отвъдното или за смъртта. Но на мен много ми се искаше да говоря за живота и за трансформацията, и за съжителството. И за това всъщност блатото се превърна в този образ, в който съжителството между всички видове и всъщност зараждането на живот и различните процеси могат по много интересен начин да комуникират тези теми. Малко повече от една година навлизам в блатото, слушам го, участвам в различни процеси в него и започвам да разбирам много повече за неговия език. Естествено, казвам го това от една страна метафорично, от друга страна действително, защото моята практика е свързана, артистичната ми практика, с теми, които преплитат въпроси, свързани с екологията, но и въпроси, свързани с начина, по който ние като хора се взаимодействаме помежду си, с природата на нашите отношения, но и с отношението ни към заобикалящата среда. И всъщност на Драгоманско блато съм по проекта Waterlands, който е между 6 държави. България е една от тези страни. И в България, съответно, на Драгоманско блато, съвместно с Сдружение за дива природа Балкани и ВВФ България. И този проект е насочен към опазването на тези влажни зони, мочурища, блата, влажни ливади и други такива пространства, защото те имат изключително значение. И така, всъщност, разбирайки повече за какво е това значение, аз започнах да работя по темите за блатото. От една страна като метафора за екосистема, която, нали, блатна среда, ние наричаме сякаш среда, в която се затъва. И като казвам, че живеем в блато метафорично, по-скоро има някаква негативна конотация, но на мен ми беше изключително интересно, попадайки в действителното блато, да разбера, че ние като хора и като общество можем много да научим от едни такива места и попадайки в едни такива блатни среди, всъщност специално на Драгоманско блато, за мен то някакси ме плени с красотата си, с това потъване сякаш в среда, която е цяла така заобиколена от папури. Изведнъж човек сменя перспективата. Аз смятам, че е много добре ние от време на време да променяме перспективата, през която преценяме нещата. И така, всъщност, аз започнах да работя с материали от блатото, започнах да участвам в процеси по косене на тръстика и тази тръстика трансформирах в биоматерия, която стана част от мои скулптури, а тези скулптури са показани в Национална галерия, квадрат 500. Изложбата продължава до 11 февруари, тя се откри на 14 декември 2023, продължава до 11 февруари 2024 година и много ще се радвам, който има възможност да я види, който няма възможност да отиде, просто да отиде до Драгоманско блато.